Добре, след това нещо, което може да се опише най-лесно като технически трудности, няма да ви губя времето с глупости, направо ще дам думата на Боби. Хей, хей, хей! Здрасти! Чувате ли ме добре? Аз мога да я кръщите, мога и да не кръщите, обаче е важно дали ме чувате. Тоест, ако имам... Окей, добре, значи ме чувате. Здравейте, аз съм Боби Симандов. Борис Симандов. И днеска ще си говорим малко за ECMAScript 6. Сега ще ми се оправи езика. Добре. Съжалявам за закъснението, обаче имах малко, както Стефан каза, технически проблемчета, които ги решихме. Така, малко повече за себе си. Само секунда да се съблека. Не напълно. Че няма да е много интересна гледка. Така. Може да ме намерите в Twitter Симандов и в Facebook в групата DevBG. Там е доста интересни неща постваме с доста колеги. Над 1000 човека са вече там. Какво друго за мен е? Бачкам в House Group. Както казах, днес ще си говорим за JavaScript. Като преди това ще ви покажа някъде около 5-6 минути какви неща правим и с какво занимавам последните колко? Може би 5 години вече, ако не и 6. Ще си поговорим малко за JavaScript и естествено най-сетен за ECMAScript 6, т.е. може би JavaScript 6. Who knows как ще го кръстят. Презентацията ми на английски, ще говоря на български, но ще използвам много английски думи, за което съжалявам. Може би по-правилното беше да говоря на английски, но все пак пред българска публика предпочитам да е на български. И накрая, ако остане време, ще има, надявам се, ще има някакъв таймслот за въпроси. Добре, какво правя? Правя е такива неща. Тоест, не точно тези неща, дето ги виждате, ама работя във фирма, дето правим тези работи. House Group, може би сте чували. Не е важно това, обаче всъщност важно е, аз към се изфукам. Много е грубо. Но с нашия продукт, който е Ray Tracer, V-Ray се нарича, са правени, може би, всички филми в днешно време. И не само филми. Правени са и не такива неща. Реклами на коли, почти цялата автомобилна индустрия в момента също се използва V-Ray. Една такава компания, сигурно я знаете, Beats, бяха купени за 3 милиарда наскоро. 3 милиарда ли беше, не знам, от тая компания, която също ползва много V-Ray. Даже наскоро работихме по един таен проект, който трябваше да свърши точно преди 9 септември. Използвахме Google-ския клад по много приятен начин с хиляди машини. Та така ре, работим доста интересна индустрия. Това е Digital Human, 3D Digital Human. Значи един от най-големите проблеми при рейтрейсването също се да емулираш фотореалистичен имидж. И да създадеш фотореалистичен имидж. Вече успяваме. Това е вече пълен фотореализъм. Това не е снимка, това е рендене. Повечето от вас, които са гледали предишни мои презентации, сигурно са виждали тези снимки. Някои от тях съм ги сменил. Още един пълен фотореализъм. Пак това е рендене. Курсора, тук ще се замине. Благодаря. Другото, интериорни сцени, интериорен рендеринг. Това също не е снимка, това е рейтрейсвано. Една от най-готвените фирми. Колко е да е готвена? IKEA. 75% от каталога на IKEA е рендерен с V-Ray. И така ли, в смисъл, интересни неща. Game of Thrones гледате ли? Не. Браво. Да, и на дато, и на нето. Аз също не съм го гледал. Но пък съм гледал как се прави. В смисъл, и голяма част от него всъщност е рендерен с V-Ray. И така ли, аз ви казах, ще се изфука малко. Искате ли да пусна едно клипченце? Клипченце, 2 минутки. Може ли да затворим, да загасим лампите? Благодаря. И се надявам, че звука този път няма да напрецака. Може ли звук? Thank you. Сега ще гледам малко кино.
хватки от неща, които са правени с V-Ray. Може ли малко звук още? Окей, сега ще си говорим за JavaScript вече. Тоест, каква е връзката на JavaScript? Ами аз всъщност от може би 3-4 години работя в отдела за така наречените cloud технологии в House Group. Съм ръководител на български, виж как готвя на дума, ръководител, менеджер, ще да кажа. И също там ползване страшно много JavaScript. Въпреки, че самия Ray Tracer, всъщност естествено е на C++, е огромно количество binary код. Мисля, че е 60-80 мегабайта напоследък. Може би дори 100. За да направим веб-базираните технологии, които разработваме всъщност, използваме страшно много JavaScript, Node.js и самия JavaScript в самия браузър. Така че имаме доста опит в това нещо и успяхме да направим един продукт, който се нарича V-Ray Cloud, за който няма да говоря в момента. Но искам да ви разкажа всъщност откъде излиза историята с JavaScript и тъй като го ползваме вече 3-4 години, сме натрупали наистина доста богат опит в тази област. Значи JavaScript е език създаден за 15 дена. Представете ли с какво може да направите с един език за програмиране за 15 дена, ако го дизайните? Всъщност JavaScript има доста хубави неща и мистер Брендън всъщност го е направил доста читало в някои от парчетата, синтактичните нали, части на самия JavaScript. Някои други неща са доста неприятни, за тях ще стане въпросът малко. Всъщност, най-готвеното на JavaScript, знаете ли какво е? И той работи навсякъде. Наистина работи навсякъде. Няма компютър, в който да няма браузър в днешно време. Няма мобилен девайс, в който да няма браузър в днешно време. И всъщност, нали, концепциите write once, run everywhere и нещо от този род, в света на JavaScript, наистина, почнаха да се случват. Особено с модерните браузъри и особено както има Chrome, Биг фен на Chrome. И не само. Нали? Нещата почнаха се случват много добре. И особено ако ползвате езика и знаете езика, защото масово хората си мислят езика, а те въобще нямат идея какво е JavaScript. Били са Java програмисти, C-Sharp програмисти, C++ програмисти
И се хвърлят да пишат на JavaScript, що? Ами то е лесно, бе. В смисъл, простичко е такова, някакво, всичко е, синтаксът е такъв ясен. Защо, нали? Защото е направен да прилича на Java. Обаче няма нищо общо с Java. До момента, в който всъщност започнете да се сблъскате с истински проблеми и не знаете защо тези неща, които ги пишете, не работят правилно, тогава по-добре вземете една книга и прочетете какво е JavaScript. JavaScript не е Java, нито C Sharp, а просто JavaScript. И си има своите хубави черти. Ще ви разкажа за една история. Ще разкажа, ако оставим време накрая. Така, вижте колко богато API има. Значи, днешно време браузъра всъщност е операционната система. Нали, има операционна система, естествено, в които ръмват браузъри. Естествено, има една друга операционна система, която е просто браузър, се нарича Chrome OS. Има маниакално готово нещо, между другото. Аз си го ползвам. Много готово, лекичко, работи на малък, как да кажа, ефтин хардуер. Може да се вземете Chromebook за $200 в момента. И той е пълноценен компютър. Наистина пълноценен компютър. Изключително богато API, това всичко е, това е в браузъра, API е в браузъра и непрекъсно се разширяват. Тя, между другото, даже тази схема е стара, може би поне една година. Със сигурност има нови неща. Имате WebGL, имате WebRTC-та за реал-тайм комуникация, peer-to-peer комуникации. Въобще е лудница. И е супер фън. JavaScript нещо време, не нещо време, последните няколко години, тук е 2013, не се събира просто на екрана, е изключително популярен. Само ако обърнете внимание на колко GitHub препота има в момента, почти всичко в днешно време, сега без да обидя някой, който пише на C++, дори Python, дори Ruby и така нататък, просто JavaScript много хора го ползват. Нали? Това е факт. И когато ползвате една технология, по-добре да я знаете, по принцип. Така. А защо всъщност стана толкова популярен? Според мен е един от ключовите моменти JavaScript да стане толкова популярен. Един инструмент, който се нарича Node.js. Колко от вас са ползвали Node? Супер е, аз мога си хоря. Няма смисъл да ви говоря нищо всъщност. Аз как да ви надъхам, нали? Пробвайте го, работете, вземете, изсапайте си ръцете. Добре, знаете какво е Node? Супер! Аз много го ползвам, много съм хепи и с изключение понякога, когато не съм много хепи с Node, нали? Но и за това ще стане въпрос. Друго, MongoDB, NoSQL Database, пак базиран V8, Node.js е с V8 отзад. Липове за асинхронните операции на input-output, нещата, които се извършват в Node.js. Chrome Desktop Applications. Някой писал ли за Chrome Desktop? Супер. Ще става все по-популярно. Друг един много готин проект, Node WebKit, ние го ползваме. Всъщност ви позволява да обедините двата свята на браузъра и на Node.js. В един общ контекст. И ви в един момент в JavaScript-а, който пишете във вашата HTML страница, имате достъп до файловата операционна система, имате достъп до сокети. Може да съедините веб сервер в HTML страницата и да си отворите, ако се отворите, ще е килните, т.е. няма да успеете, но в друга папка може да си отворите HTML страница, която се сервира от съседната HTML страница. Кому е нужно, нали ще питате? Не, аз знам. Възможно е. Не, всъщност, много важно, имате достъп през Pure JavaScript от HTML, където се нарежете UI интерфейса и така нататък, имате достъп до хардуера. Това е голямо нещо. В браузъра нямате достъп. Имате security проблеми и така нататък. Естествено, Node WebKit не е просто, как да кажа, това е една програма, която ви се едно компилирате и така нататък и може да шипнете към ваши клиенти. Не е нещо, което даунлоудвате от уебсайт и имате 1 милион security проблеми. Другата инициатива напоследък, тя идва от Mozilla, ASM.js. Доста интересно, чували сте за ASM.js? Доста хора така напоследък обръщат сериозно внимание. Това е опит да направят JavaScript изпълнението на кода от JavaScript изключително бързо. Какво означава изключително бързо? Ами еквивалентно на C-код. И почти успяват, между другото. Ние гледахме коя беше една игра, бяха пуснали изцяло в WebGL с ASM.js. Да, има няколко примера, много интересно. Също това е субсет на JavaScript. Синтакса е доста грозен, обаче той не е направен да го четете. Той е направен машина да го изпълнява. Така че не е необходимо да пишете на ASM.js, въпреки че може и да го направите, ако искате.
Та така, това са неща, които искам да кажа, защо JavaScript в днешно време е толкова популярен. Ние ползваме Node.js навсякъде почти в днешно време. От тулчета за билдване с помощта на Grunt и Gulp, от... Общо взето почти навсякъде. Всеки нов ап, който е мъничен, инсталатори правим на Node.js. Apple, вчера, при един месец. Направихме един инсталатор, който ремутли прави сеш connection към друга машина, инсталира едни неща, пуска едни скрипти. Това всичко това Node.js го направихме. Го направихме за 2 дена. След това го дебъгвахме още 2 седмици. Learn the language. JavaScript is fast. Особено, когато го пустите в V8. Даже днешно време, това е някаква извадка съм изкарал. От някъде V8 е почти 8 пъти по-бърз от тогава, когато за първи път го пуснаха 2007 година. Последните алфа билдове на V8, 3.28 или 3.30 или вече стигнаха, не знам, не мога да ги следя непрекъснато, са дори още по-бързи. За малки JavaScript, за малък код, нещата са почти клонят към C-код. В смисъл, няма никаква разлика. Така, някой ще пита, добре, що не съм пишете V-Ray или някакъв трейсър, си го напишете на JavaScript. Не е точно така. Обаче JavaScript има и неприятни неща. Който е писал на JavaScript, предполагам всички от вас, много често се задава въпроса, добре, аз съм в тая функция, пък тук имам горе друга функция, пък тя се вика от една трета и всъщност диса на тая функция, диса на какво е, пък някой мога да ме е байнал и мога да ме е хвърлял в ето обект да се изпълнявам. И какво става тогава? Честно не кажа, нищо не става. Смисъл, трябва да знаете да внимавате. Диса има доста добро обяснение какво е и защо се държи по този начин, но много хора просто пренебрегват прочитането на спецификацията. Въпреки, че всички браузери в днешно време имплементират доста добре ECMAScript 5. Нали, защитата с малко ще говорим. Та диса е един от големите проблеми. Друг проблем, изключително, блокскоп. Масово хората пак хвърлят се да пишат на JavaScript, обявяват се някакви променливи някъде, какво става с тази променлива? Тя излезе от скопа, ама чакайте, какво е скоп в JavaScript? Скоп в JavaScript е функцията, а не блока фигурните скоби. Това е първото нещо, което трябва да го пише с големи букви, когато някой тръгне да пише на JavaScript. И всъщност това създава голямо неудобство за маса хора, които тръгват да пишат с background knowledge от C++, от C, Java, C#, така наречените нормални езици за програмиране. Въпреки, че JavaScript е супер cool, но това е много важно нещо и всъщност наистина създава неудобство. Друго лошо нещо. Нямате чист object inheritance, т.е. нямате. Вие може да го имплементирате с помощта на prototype inheritance, така нареченото нещо, но трябва да си го напишете сами. И в момента става огромна фрагментация в света на библиотеките за JavaScript. Всеки реши да се имплементира различни методи и става много трудно да ползвате различни библиотеки. Сериозно ли? Току-що ми казах, че имам само 20 минути, така че почвам да говоря много бързо. Забравих нещо много важно. Модулите е нещо, което всъщност също липсва в момента в JavaScript света. А целият свят пише страшно много на JavaScript. Големи web приложения се пишат, Node.js приложения, огромни сървър сайт. И всъщност те са решени проблемите, обаче са решени по различен начин. В браузър имате Require.js или просто нямате нищо и си решавате по някакъв собствен начин проблемите. А в Node.js света има Common.js. Това пък е една друга спецификация за модулност. И става лудница. Вие уж пишете на един и същи език, синтактично верен език и на сървър сайта, и на браузера. В същото време модулната концепция е коренно различна. Добре. И сега стигнахме до ECMAScript 6. Това е всъщност следващата версия на JavaScript. Какво е ECMAScript? European Computer Manufacturer Association. И тъй като звучи ужасно ECMAScript, затова JavaScript все още не е преименувал. Знаете ли реалното име на JavaScript? LiveScript. Обаче са го кръстили JavaScript, защото е просто готово. Тогава се смятали, че е готово, 95-та година все пак. Та,
Каква е целта на ECMAScript 6? Целта на ECMAScript 6 е да създаде стандарт, който да бъде имплементиран от всички доставчици на JavaScript engine, V8, Mozilla и така нататък, т.е. Google, или пък други open source, и да имплементират, т.е. опит да оправят лошите неща в езика. Това е опит да оправят и да добавят нови неща, които са всъщност изключително важни в днешния модерен свят на програмиране. Примерно решаване на проблема с асинхронния control flow, решаване на други проблеми. Много добре знаете, че когато ползвате асинхронни функции в Node.js, примерно, няма начин да използвате try-catch и start in hell. И така нататък. Другото нещо е, че JavaScript всъщност ще бъде готов. Той в момента е готов, ако знаеш как да го ползваш. Но те се опитват все пак да направят така, че JavaScript да е готов за изключително огромни приложения, large scale applications. И другото нещо, което добавят, е минимализъм. Вътре в новите неща, които са добавили в синтаксиса на JavaScript, всъщност има доста взаимствания от CoffeeScript. Който ползва CoffeeScript, са кефе, е тук познава един човек, де са хили. Има така приятни неща, които са взети от CoffeeScript, което е... Аз лично са кефе страшно много. Така, как се ползва днешно време ECMAScript 6? За съжаление, той, самия ECMAScript 6 стандарт, ще бъде готов в юни 2015, като е започнато, може би, преди 3-4 години да го мислят и да го правят. Как може да се ползва в днешно време? Node 11 с File Harmony и UStrict, много важно, защото иначе BlockScope няма ви работи. Или препоръчително във всеки JavaScript файл да имате UStrict. Това е много важно, защото кодът става по-хубав, в смисъл по-ясен и така нататък. Има така наречените също транспайлерите. Знаете ли какво е транспайлер? Транспайлер е всъщност компилатор, който компилира до source. Тоест от source до source, не до машинен код. Взима ECMAScript 6 JavaScript-а ви и го компилира до ECMAScript 5. Защото голяма част от новите неща в ECMAScript 6, не голяма, но примерно или 60-70% са синтактичен sugar. И те много лесно могат да бъдат имплементирани на ECMAScript 5. И един от най-добрите в тази област, това е Tracer или Tracer, не знам точно как, на френски, ако трябва да се произнесе, звучи по друг начин, на Google, е може би един от най-добрите имплементатори, т.е. транспайлер, който компилира ECMAScript 6 до ECMAScript 5. И може да ползвате максимален брой фичери. Има една табличка, ако я отворим, вижте, червеното е не имплементацията. Тоест има доста неща, които трябва да се случат още в света на ECMAScript 6. Така. Не тук. Да, защото трябва да направя back. Anyway. Нека да ви дам малко примери. Първото нещо, което правят, е блок скопинга. Представете ли се? Нормалния. Браво! JavaScript, ECMAScript 6. That's fun. Тоест вече може с помощта на използването на LED keyword-а, вашите променливи вече стават блок скопнати. И съответно на следващия ред, където хикс е извън фора, въпреки че Visual C6 има друго мнение по този въпрос, Microsoft-то. Нали, въпросът е дали променливата обявена в фор е в горния скоп или в скопа на фора. Но в Java, в C-Sharp и така нататък, нещата са, според мен, е по-правилно да е по този начин. В конзол лог хикс е undefined. Друго нещо много интересно, т.е. то не е интересно, то е удобно, е така наречен destructing. Т.е. можете да асайнвате, да деструктирате сложни структури, примерно JSON обект, да го асайнате директно на променливи. И в първия пример, който съм дал, XY ще бъдат променливи, които в скопа тук ще имат value 10 и 20, защото ще ги асайни от JSON обекта в дясно. Другото нещо е Massive Array Destruction. Променливите A и B, това не е масив в ляво, това са променливи, които обявявам, ще имат валюта стринга A и стринга B. И това е по принцип удобно. Много често се налага такива работи се правят. Не знам къде, в Python го има със сигурност. В Ruby не знам. Първо го има със сигурност, да, от... Те го измерват.
Те са го измислили, да. Така. Е, дефолт параметри на функции. Евала. Евала, момчета. 2014 година вече имаме дефолтни параметри. Тоест ние все още ги нямаме, защото почти никой от браузърите не работи добре с дефолтни параметри в днешно време. Но след една две години ще се случи. И това пак е синтаксис sugar. Защо? Сега ще ви покажа защо. Защото това нещо е вярно. Вярно е, защото асайнмента на дефолтните параметри става в скопа на функцията, а не извън скопа. И по този начин може да имате втори, трети, четвърти параметър, който е базиран на валюта на левите параметри, които се намират в ляво. И понякога е ценно, в смисъл възможностите. Имаме най-сетне REST параметри, който е писан на JavaScript и се занимава с arguments или е ползвал по някакъв начин аргументите на една функция като масив, е направо, защото то не е масив и трябва да го конвертирате непрекъснато в масиви, че да го подавате на други функции и така нататък, е страшен pain in the... няма да казвам. Та, вече с помощта на така наречения REST params или тези три точки, ви може да имате функция, която има два параметра A и B, а третия параметър всъщност поема всички останали параметри при кола, upper scope кола, и ECMAScript 6 просто ви го подава като масив. Чудесно е. О, е готово и сега ще ви покажа едно друго нещо. Как може да ги ползвате тези работи? С помощта на предфункционалността на ECMAScript 6 може да правите комбинации от такива спред структури. Тоест, в началото съм дефинирал един масив, мога да го подам и да го разширя като отделни параметри, като вход на min функцията, което е много готово. Другото нещо, което е готово, е, че мога да създам нов масив, базиран като трети параметър да ме е спред структура. И всъщност резултата ни UR ще бъде това нещо. И това също е много готово. Просто не ви създава глупости по време на работа. Какво има друго? Short Objects Literals. Каквото и да значи това нещо. Какво значи? Ами много често в JavaScript света се използват, когато връщате верута и те са в някакви променливи, примерно на XY променливи, много често пишете return, отваряте фигурна скоба, x2.x.y.y. Предполагам, че се е случвало на всеки. Целта на този, как да кажа, по-къс начин на изразяване е всъщност да избегнете двете точки на дясната променлива. Всъщност, когато имате еднаквост, A2.A, просто ще имате велюто на А ще бъде тук сложено. Какво друго? Може да махте функшена. Що не си взех pointer, нямам идея, мога да показвам и с мишка. Може да махнете функшена пред функция в обект. И другото нещо е, че може да имате ключове, key values, които са калкулирани по време на дефиницията на даден обект. Тоест, е това долу в дясно. Което е съвсем логично. В смисъл, какво толкова? Това нещо в ECMAScript 5 не беше възможно. Няма начин. Така, обаче има и някакви недостатъци. В един момент JSON обектите, това не е JSON обект всъщност, това е Object Literal. Нали, това няма нищо общо с JSON обект. Става малко по-трудно за четене, когато тръгнете четете такъв код. Нещо, което много се кефя новичко, е това със сигурност идва от света на CoffeeScript, така са наречените FatRL Functions. FatRL Function са всъщност начин, това е синтаксис sugar. Това е начин да отидете към доста интересен минимализъм при писането на код. Всъщност в JavaScript света до сега трябваше да се пишете първите три реда. Ако искате да създадете функция на квадрат, умножавате бла-бла-бла, това обаче е в обект, за да ползвам диса. А в новия език, т.е. ECMAScript 6, това нещо ви позволява да го направите хикс, fat arrow, хикс по хикс. That's it. Simple. Простичко и ясно. Много е важно, че arrow функциите, така наречените fat arrow functions, диса им е правилния дис. Нали, тоест, ето е bind дис, е диса на скопа. Или диса на обекта, в който работите. Е, това е основната разлика. Всъщност, еквивалента на долния код е горния код. Какво друго ново? С помощта на тези arrow functions, въпреки че съм дал пример, който не използва arrow function,
но то е ясно, че този фор може да се замени. Може да направите Array Comprehension. Това обаче отива в ECMAScript 7 стандарта. Някои от текущите транспайлери го имплементират и всъщност това е много готин начин, чистичък, простичък, ясен, да създавате масиви. Примерно. Или итератори. С малко ще говорим за итератори. И кода става много хубав. Много разбираем. Пак малко синтакси шугър. Тоест не кой знае какво. Няма перформанс ботълнек и така нататък. Е, тук вече отиваме към генератор компрехейшнс. Тук нещата са малко по-ценни. Най-готиното на това нещо е, че при изпълнението на първия ред абсолютно нищо не се случва. Абсолютно нищо. Няма взимане на памет, няма създаване на масиви, няма нищо. Това е итератор. Това е новото нещо, което ще говоря след малко. И после може да циклите след и if results. И по този начин пестите памет, кода ви става много по-чистичък, ясен за разбиране и така нататък. Template стринговете са друга нова част. Най-сетне. Нали, предполагам, че знаете, когато тръгнете да правите някакви темплейти в Web или в, дори в Node.js, има около 50 милиона в момента библиотеки за темплетизиране. ECMAScript 6 се опитва да го фиксне това нещо. Обаче не само да го фиксне, ами добавяте едно нещо, което се нарича tagging. MyTag, т.е. аз мога да се сложа пред темплейтен стринг MyTag и да се имплементирам собствена функционалност или нещо, което искам да се случи по време на компилирането на този темплейт. И това е страшно ценно, особено примерно, когато ползвате RegExpo и така нататък. Просто с един таг отпреде пишете си Multiline Support има. Multiline Support. И така нататък, и така нататък. Въобще нещата изглеждат много, много розови. Класове, представете ли си в JavaScript? Аз също го смятам за пълна глупост това нещо. Честно ми кажа, последните 5 години не ми се е наложило един клас да напиша в JavaScript. JavaScript е обектно... някакъв обектно ориентиран език, но... JavaScript... В JavaScript всичко е обекти. И много лесно може да създавате класове. Това е пак синтакси шугър. Някой ме пита, и той някой седеше допреди малко някъде. Ето го. Как да се направите private променливи, защото в JavaScript всичко така е видимо. Значи става с символи. Symbols могат да бъдат ключове вътре в един клас и по този начин те са видими само за класа и никой друг не мога да вижда. Това е един начин за да се правят private мембъри. Имате статичност, т.е. static type-ове, имате property-та, лесно мога да се дефинирате. Конструктори, супер, т.е. имате вече ясен inheritance. Ви може да наследите V-Ray Material класа. Така, другото нещо, което тук съм добавил е деструктиране по време на, т.е. не по време, а деструктиране на параметрите на функция. Ето вижте как инициализирам този клас. Подавам JSON обект. Ето го е тук, той е JSON обект, който е нищо особено. С два кия, Reflection и Glossiness. А вижте как отиват нещата горе. Виждате ли? И аз мога да ги ползвам директно като единични променливи, без да правят точка, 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 нещо си и така нататък. Общо взето супер кул. Така. Къде отидах бе? Така. Модули има, най-сетне. Като на това няма се спра много. Времето ми изтича със сигурност много, обаче ще си взема поне още 10-15 минути, защото ме забавиха с 15 минути. Само казвам, който иска да му изгони усената. За модулите, какво мога ви кажа? Опитвам се в... добре. Пропуснахме модулите. Всъщност, най-готиното на ECMAScript 6 е това. От цялата лекция може нищо да не запомните, но обърнете специално внимание на yield и на function звезда, синтактичната концепция в ECMAScript 6. Защо? Ами вече може да съспендвате вашите функции. Yield-а тука, когато бъде извикан, ще върне 12 и ще спре. Като през това време, докато е спрял, той всъщност си пази целия скоп. И след това може да го колните пак и той ще ви yield-не 13.
Всъщност тук използвам генератор функция, тези function звезда неща са генератори, но ги ползвам като итератори. Тоест, ползвам ги тук в цикъл с let и if. Самите генератори представляват итератори. Могат да бъдат използвани като итератори. А иначе това се наричат генератор функции. И съм подготвил едно демо, само че аз имам доста демота, само че няма да имам никакво време. Но виждате ли това е на бял фон? Мога да го направя така. Може ли да изгасим централното осветление? Ехо! Вижда ли се? Добре. Ами вижте как се ползва в нормален език. В нормален език, в код. Да, това е нормален език. Само че да го пусна все пак, Exit Presentation Mode. Бум! Резултатът е 1-2. Съвсем очакващо, нали? Всъщност итераторите, ами генератор функциите, когато се ползват като итератори, ето тук сега ще ви покажа, че те всъщност връщат при yieldване, връщат обект, който вътре в себе си има две пропъртита, next и value. И всъщност, ако изпълня този код в момента, по този начин, ще ми гръмни поради някаква глупова причина. Просто коментирах и инициализирането на генератора. А много важно, при инициализирането на генератора нищо не се случва. Той просто инициализира, но не тръгва. Кода не се изпълнява при викането, на първия не се изпълнява кода на генератора. И всъщност това, ако го пусна, ето, вижте резултата от next-а. Значи този next, който съм извикал горе, представлява, return-а на next-а представлява value 1 done false, value 2 done false и съответно има метода. Накрая value-то е undefined и done е true. Но тук е всичко хубаво, нищо интересно. Един друг пример е, че по много лесен начин може да си правите безкрайни, абсолютно безкрайни итератори. Като, примерно, в този случай, ето това е един генератор на цикъл, на числа, който е с безкрайен for и yield-ва и плюс-плюс. И това никога няма да свърши. Докато ни превърти, нали, то никога няма да превърти, защото е double. Така, по-интересно също е какво става, когато, ето сега примерно един пример за Фибоначи, за същия Фибоначи. Не? Имам генератор Фибоначи функция, която yieldва A, изчислението. И това нещо мога ползвам по много прост начин от итератор функция, като итератор в for. И ако го пусна този код, ще изкара първите 1000 числа на Фибоначи. Ето ги. Добре, обаче вижте, че е малко грозно. Сега тук, да, итераторите са готини, ама трябва допълнителни променливи, с които да броя, ама аз към да го спра точно еси кога. Нали, някакви такива работи. Е, тук е място, където нещата стават доста по-красиви. Вижте този код. Значи, първо Фибоначи става рекурсивен, т.е. yield звезда прави делегиране към друг генератор. Така. Това е много готово. Така, много важно нещо. Това, този код в текущата версия на V8 ще Stack Overflow след доста време. Но по принцип, в стандарта на ECMAScript 6 има едно нещо, което се нарича TL... Какви TL-ове бяха там? Опашната рекурсия, където това нещо ще мине много добре. Така, другото нещо много важно е, че можем да правим комбинации. Примерно, за да си направя кода по-чистичък, вижте ли, тук итератор функцията, т.е. итерирането, минава през една take функция, която взима като ход Фибоначи, а пък съм се направил пак на два реда един генератор, който вика ген параметъра, вика му next value-то и го yield-ва. И го върти точно каунт на брой пъти. Красота, поезия. Вижте, така е това много готово. И това нещо, ако го пусна, би трябвало резултата да е същия. Е, да, само че каунтът е по-малък. Нали, аз го въртя до 10 само. Като предишния код. Така. Не, няма хагни. Изпълнявам ги много хубаво. Мога го пусна до 1000, ако искаш. Искаш до 1000 го пусна. Real time. Това не е... Тоест, това идва да покажа, че не е точно такава идиотска рекурсия, нали смисъл така.
Сега, и тук става още по-готино. Представете си, когато Илда, който е извикан от функция генератор, има възможност да върне value обратно към генератор функцията. Следите ли ми мисълта? Те, които го знаят това нещо, за тях е ясно. За те, които не знаят, ще е гадно. Какво съм направил? Съм грешка ли някаква? Не, не съм. Ами всъщност това го може. И тук стана много готово. Значи първо, Илда може да върне обратно value от по-високото място, от където е извикан. И освен това може да инжектне exception обратно в съспендната функция. Браво е, всъщност това е някакво много, много мощно средство. И знаете ли, що е мощно средство? Защото ако напишете един елементарен, такъв пример съм дал, това е high-level функция, която вътре в себе си като параметър изпълнява генератор функция, която вътре в генератор функцията yieldва promise от get метод. Представете, че имам такъв get от мен. Примерно това е Ajax call. jQuery Ajax call, най-простият пример, който ми връща promise. За яснота и simplicity съм го написал с promise и мога да направя с всичко. Тънкифай и така нататък. И вижте ли колко е простичко? Два реда отгоре, обвивам го това нещо. Какво ще стане в този код? Този код се изпълнява синхронно. Това е, значи, в един момент асинхронен код започваме по този прост механизъм да го пишем синхронно. Тоест, редовете ще се изпълнят едно след друго. Ще направим call към get, ще yieldим и ще спрем. В този момент горната функция ще поеме резултата, асинхронната операция ще почне да се изпълнява и когато свърши дена, ще извика next-а, е този на генератора, и резултата ще го върнем обратно на тая променлива. That's the beauty. Изключителна красота е тук положението. И за да го покажа на живо, има една библиотека, де се нарича Co, на безизвестния TJ, която прави абсолютно също нещо. Ако видите сорса на Co, между другото прави малко повече неща от това, но основата е това, което ви показах. Ето, прочитам файл, асинхронно, read функцията се намира е тука, която просто е нормална асинхронна read файл функция на Node.js. Единственото, което правя е, че обвивам нея в Tunkify функция, т.е. връщам функция, която ще се върне като резултат. Простичко. Yieldвам. И ако го изпълня това нещо, хоп, вижте, резултатите са асинхронни, но в същото време енда, защо мина енда тука? Защото след изпълнението на call при първия yield, веднага е излязъл от стека всъщност и се изпълнил енда на, т.е. продължил ме флоа. Ако някой е ползвал go езика, всъщност това прилича много на go subroutines. Има доста спор по въпроса, дали е точно така, но начинът, архитектурата, начинът на мислене, начинът на използване е много близък. Това са просто асинхронни субрутини, в които кода, който пишете, се изпълнява синхронно. Това е много готово. Защото не е необходимо да мислите, първо избягвате така наречения как да го нарекам, хел, какво беше? Пирамид хел или какво беше това нещо? Callback хел, да. Където трябва да, ако искате да правите нещо, отваряте файл, и вътре в callback функцията отваряте друг файл, и вътре в callback функцията отваряте друг файл, или правите request към база данни. Това нещо е отвратително. В смисъл, това няма прочитане, няма дебъгване, нямате stack trace, нямате нищо. Йо да го оправя това нещо. Обаче аз искам да ви покажа още едно последно нещо. Последното нещо е, какво ще стане, ако махна Илда, предишния код, спомнете ли си го, ето го, предишния код. Даже мога да ги сплитна вертикално. Вижте ли разликата между тези двете? Какво? А той ли се... Няма разлика! Благодаря! Добре, ето, сега вече има разлика. Find the difference! Каква е разликата? Разликата е, че Илда в дясно спира изпълнението и ми прави целия код синхронен, нали? Аз това искам. Обаче, какво ще стане, ако присвоя промиса от read, на променливи и yield на този масив обратно, с return. Много яко. Всички тези неща ще се изпълнят паралелно.
Тоест аз продължавам да пиша синхронен код, който се изпълнява паралелно at the back. И ако пусна този код, ще видите, че нарочно първият файл тук е просто по-голям, тъй като това са JavaScript файлове малки. Аз започвам да го чета него, за да покажа паралелността всъщност. И ще видите какво ще се случи. Ето, започвам да го чета, започваме и TR2, започваме и TR3, енда ми е дошъл, защото кото ми е излязло, влизам в асинхронност, и TR2 свършва, и TR3 свършва, и чак накрая свършва MPEG-4 файла, който е голям. Тоест аз имам по много прост начин истински паралелизъм в асинхронност, конкурентност и кода ми е прекрасен за четене. Е, това е. Други готини неща в JavaScript 6. Имате map, сетове, обекти, обекти могат да бъдат ключови на мапове и сетове. Проксита, много готово нещо, могат да прехваните различни пропъртита на даден обект и да вършите други различни работи. Object Observe, изключително ценно нещо, когато работите в web с two-way bindings-и. Може да се закачите на event, даден property или нещо става по даден обект. Много се ползва от AngularJS. Когато се имплементира native от виртуалните машини, само в V8 го има и в Chrome в момента, но всички други ще го имплементират, просто ще бъдат задължени да го направят. Скоростта е някъде до 40-50 пъти по-добър перформанс на вашия фронтенд, написан на AngularJS. И другото нещо е native промиси. В момента има 15 библиотеки за промиси, всяка си имплементира някакви работи, кюта, мюта и така. Кюто го ползваме всички, предполагам. Аз също го ползвам. Но с native промиси и е ужасно бавно. Когато имате перформанс crucial таскове, всъщност Q не може да бъде използван. И така, какво друго? Това е всичко, което имам да кажа. И ако имате въпроси, тъй като много напред на времето, много ли го пресрочих? Само 15 минути. Okay. Добре, благо. Okay. Аре, де, чувам ли си така? Окей си. Има време за един много бърз въпрос. Давайте. Трябва да е бърз. Аз съм наоколо днес, така че мога да си говорим с всеки от вас. Ако някой има въпрос, да вдигне ръка. Ние се колебахме дали JavaScript, който ти пишеш, е толкова безкласов, че е като марксистка утопия. Нали? Абсолютно. I never use classes anymore. Добре. Не, бе, понякога се налага, естествено. Да благодарим пак на Боби. Мерси.